Здравейте! Отново сме аз. Рози и Теди. И човека зад камерата. Но правилата на музиката, които звучат ужасно страшно за всички, са много елементарни. Обикновено води във всяка музика барабана. Ако нямате барабан, потърсете басовия звук. Дали ще е на китара, дали ще е лявата ръка на пиано акомпанимента басовия, т.е. ниския, или басовия акомпанимент на акордеон. Няма значение. Всяка мелодия има някакъв характерен, т.е. само неин си ритъм. Зависи от стила на музика, този ритъм е различен. Така. Броят се по различен начин различните музики. Ако тъй нареченият тактов размер се брои 1, 2, 3, 4. Това значи, че най-плътният, най-дебелия като звук барабан, той най-силен е 1. 2 ще е идея по-слаб като сила на удара, като сила, която чува ухото ви. 3 ще е по-слаб, 4 ще е най-слабия. Намерете си по-отчетлива музика и го чуйте. Съответно, ако музиката ви се брои на раз, два, три, примерно валсовете. Раз е най-силният удар, 2 е по-слаб, 3 е най-слаб. Опитайте се да ги чуете. Следващото раз пак ще е най-силно. Така. Ако музиката ви се брои на 2, ще чуете силен, слаб удар, силен, слаб удар. Тангата обикновено са на 2 или на 4. Там се чува много добре. Ако търсите музика на 4 четвърти, намерете си някой пасодоплет. Там ритъма бие много силно и ще го чуете много силно. Може да намерите където пожелаете в YouTube. Има много парчета, които са било диско, било поп, било рок, било каквото се сетите, които също има достатъчно ясен ритъм. Просто намерете си любимо за ваше парче, опитайте се да отделите, ако има барабан, в 90% от случаите го има, кое е най-силният удар на барабана, най-силното бам. То е 1. След това 2 е една идея малко по-слабо, 3 е по-слабо и 4 е най-слабо. Дори понякога най-слабия удар е просто удар палка в палка на барабана, дърво в дърво. Опитайте се просто да ги отличите. Послушайте така в колата, в движение, където ви харесва. С времето ухото ви ще свикне да ги отличава. Когато ухото свикне да ги отличава, направете друго. Има един момент, в който мозъка ви знае нещата, но тялото му трябва време да ги възпроизведе. Ще има момент, в който вие ще чувате удара, но ако ви кажа плеснете, просто така, плеснете с ръце така, нищо повече. Или трупнете с крак. Ще има моменти, в който вие ще чуете удара, но ще плеснете след него или ще тропнете след него. Ще ви трябват упражнения, звучи адски детски, звучи адски лесно. Правила съм го с деца, правили са го и с мен. Ще ви трябва време да свикнете ръка, да координирате слуха с тялото. Тоест, почнете с елементарното трупнете или плеснете заедно с удара. Повтаряйте го днес няколко пъти, утре няколко пъти, докато след някое време това стане постоянно. Тогава ще се чувствате уверени в музиката, защото ще се движите в нея, каквото и да правите. Примерно, като свикнете да тропате, почнете да пляскате. В началото ще имате проблем с координацията, гарантирам ви, но с времето ще се изчисти. Правете го днеска 2, 3, 5 минути, не е нужно 1 час. Утре го направете пак 1, 2, 3 минути, 5 минути. Опитайте просто да тропате с крак след това. Кръка се командва по друг начин от мозъка. Трябва по друг начин да научите мозъка да следва. Когато научите тялото си, примерно да пляскате тропа, опитайте да направите някакво движение с музиката или някоя крачка. Няма значение, напред, назад, настрани да марширувате, каквото ви дойде, но просто да го координирате.
С времето ще изградите способността да се движите в музика. Когато изградите цялата тази способност, вуала, вие вече сте танцори. Не защото ще направите нещо хиперсложно, а защото просто ще се движите в музика. А танца първо е движение в музика. Когато вашето тяло се научи сами със себе си да се чувствате комфортно, да се движи в музика, след това ще стане вашия танц, защото в началото ще мислите движението и то няма да върви с музика. После ще мислите музиката и няма да върви движението, но с някакво време просто ваши си елементарни опити ще стигнете до момент, в който вие ще се движите, без да ви мислите сега движа ръката, сега движа кръка, оле, ама отгоре има и музика, а просто тялото ви спокойно ще се движи в музика. Първо правете упражненията сами, за да сте спокойни. Никой не ме вижда, никой не ме гледа, аз се забавлявам. Когато танца стане, аз се забавлявам сам, ще е нещо хубаво за вас. Ако ще е просто 5-минутната ви раздвижване за деня. Тази 5 минутка ще ви даде настроение, спокойствие и любимата за вас музика. Затова не пускам фонова музика, затова казвам всеки да вземе любимата си.